Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Разследват причините за пожара, който избухна късно с нощи в жилищна сграда в близост до женския пазар в София. Пламъците са тръгнали от стълбищните помещения. При пожара пострада 52-годишна жена, която скочи от втория етаж на сградата. Тя е вдишала дим и има леки обгаряния. Настанена е за лечение в Пирогов без опасност за живота. От сградата бяха евакуирани близо 7 души. Пожарът се е разгорял много бързо. До късно през нощта екипи на пожарната работиха на терен, за да потушат пламъците. Разбирам, че сградата гори. Звънат ни по телефона, че сградата гори. И през това време казвам на жена ми да звъни по телефона на пожарната. Аз качам отгоре на гаража, има една ламарина. Чупа стъклото, изкарвам 7 души оттам. Една жена не можах да я хвана, защото те са я зафанали, самите пламъци са я зафанали. Тя е скочила, докато стигна до нея, тя е скочила от втория етаж. Много бързо се захвана и покрива, и стълбището, всичко гореше. Затова не можах да влезна през стълбището, а влезнах през прозорец. Иран атакува Израел с стотици ракети. По време на баража е убит палестинец в окупирания Западен бряг. Няма данни за други жертви. Ракетната атака е отговорът на Техеран за започналата по-рано израелска сухопътна операция срещу Хизбула в Ливан. Израелският премьер Бенямин Нетаняху заяви, че Иран ще си плати. Иран не търси война, но ще се изправи решително срещу всяка заплаха, обяви иранският президент Масуд Пезешкиян. Иран е изстрелял около 180 ракети по Израел. Повечето от тях са прихванати. Въпреки работата на железния купол, в град в южната част на Израел е пострадало училище. В Тел-Авив щети са нанесени по заведение за хранене. Израелският премиер Бенямин Нетаняху заяви, че Техеран ще си плати за атаката. Иран направи голяма грешка и ще си плати за нея. Режимът в Иран не разбира нашата решимост да се защитим, да отвърнем на враговете си. Синуар и Деив не разбраха. Насрала и Шукър също. Явно и сега там в Техеран не разбират. И ние ще спазим правилото, което сме определили. Който ни напада, ние му отвръщаме. Техеран празнуваха бурно ракетната атака срещу Израел. Иранската революционна гвардия обяви, че нейни мишени са били израелски военни бази и стратегически обекти. По думите на иранския външен министър, атаката срещу Израел е приключила. Но ако има нови провокации от страна на Тел-Авив, ще последва още по-суров отговор. От Съединените щати заявиха отново пълната си подкрепа за Израел и казаха, че са се включили в отразяването на атаката. Ние осъждаме тези безразсъдни атаки от страна на Иран и го призоваваме да се въздържи от по-нататъчни нападения, включително и през своите проксита. По време на атаката американските и израелските военни сили се координираха, за да помогнат за защитата на Израел. Нашите кораби, разположени в Близкия изток, подкрепиха отбраната на Израел, като се включиха в прихващането на иранските ракети. Размяната на удари между Израел и Хизбула продължава. Според ливанските власти, само през последните часове при израелски нападения са загинали 55 души. От ООН и Европейския съюз призоваха за незабавно спиране на огъня. Най-малко 6 души са загинали и 9 са ранени при терористична атака с хладно и огнестрелно оръжие в Тел-Авив. По информация на полицията, двамата извършители са открили огън в градската железница на Тел-Авив. Кадри са запечатали слизането им от метрото. Ликвидирани са от цивилни граждани с личното им оръжие. Води се разследване. До момента никой не е поел отговорност за нападението. В Нью-Йорк се провежда дебат между кандидатите за вице-президенти на САЩ. Диспутът между избора на демократите Тим Уолтс и този на републиканците Джей Ди Ванс е от голямо значение, защото е не само единственият между вице-президентите, но и последният директен сблъсък между кандидатите на двете партии за Белия дом. Дебатът започна с ръкостискане и с въпрос, свързан с Близкия изток. След това Уолтс и Ванс сблъскаха позиции по отношение на икономиката и на миграцията.
Какво ще бъде времето днес? Ще ни каже след секунди Павлета Терзийска. Разделяме се до следващата ни емисия, която е в 7. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.